За част от участничките в инициативата «Нежна надежда» творчеството е хоби. Други са изтъкнати професионалисти в областта си. Всеки един творец идва тук с част от творбите си, сяда на стола на читалище «Надежда», който вече е доста популярен в мрежата, и разказва за себе си. Без да има предварително планирани въпроси, без да е под формата на интервю. Пред камерата застава и директорът на Регионалния държавен архив в Велико Търново Ивелина Димитрова. Всеки работещ човек, всяка работеща, не само жена, освен лицето, което представя заради професията си, има и много други лица, които са не по-малко интересни, и творчеството е едно от тях. Това, което показах, е една колекция импровизирана от чайници. От дълги години посещавам ателието по керамика, съботното ателие по керамика за пораснали деца на Гери Пенова в младежкия дом. И там така спонтанно една колекция от чайници се получи. До момента са реализирани 3 видеа. Пред камерата застават още художничката Елена Стоева и психологът Мариана Георгиева. Различни са дамите и от всяка от тях можем да научим много любопитни и интересни неща, а и да се докоснем до красотата на жената. Видеозаписите ще продължат до края на месеца с още интересни имена.